Аз съм Иван Чаров, професионален състезател по FIFA и в момента национал на България по електронни спортове и електронен футбол. Конкретно по видеоигрите, електронните игри като цяло, се запалих чрез брат ми на много малка възраст. Брат ми, който е 11 години по-голям от мен. Разбира се, като по-голям брат е човек, който ме е запалил по видеоигрите. И преди няколко години открих това чудо, което още не знаех, че така се нарича електронни спортове. И тъй като съм състезателен човек, започна да се състезавам по електронния футбол. Първата FIFA вече, която сам съм открил и по-сериозно започнах да се занимавам, беше към 2015 година, така че период около 13 години между началото и вече развитието по-професионално. От 2015 година започнах да ходя на така по-любителски турнири и те бяха в България по заведения, по клубове. Нищо така грандиозно, но и от някъде все пак се тръгва. Първият по-така професионален турнир, ако не се лъжа, беше 2017 година. Бяха финали на България. Така че на национално ниво около 2017 година, на международно ниво беше 2018. Така както започнах да състезавам, тъй като бях един от малкото в България, които занимаваше наистина по-сериозно, дори не е било професионално, бях така един от малкото, които по-често играеха. А в началото до миналата година бях шампион на България всяка година. Тази година, от тази година 2021, имаме национален отбор по FIFA, в който сме трима състезатели в момента. И е първото подобно нещо, което се организира в България за електронни спортове. На международно ниво съм се класирал на много турнири последните 3-4-5 години, като най-вероятно най-доброто ми класиране е второто място в Шампионска лига преди 2 години, което и до ден днешен ми е хем много приятно да го кажа, хем много ме боли, защото второ място в крайна сметка не е първо. Спомена, че си състезателен характер. Това ли всъщност беше повода в електронния футбол да се превърне в такава страст или любовта може би и към самата игра? Ами, тук също е важно това и че съм изключително запален по футбола като цяло. От малък съм стопка в крака за ужас на моите родители. И любовта към футбола съвместно с любовта към видеоигрите по някакъв начин като дете и състезателния характер допринесе към това да е естественото развитие на моята кариера в електронните спортове и да тръгна по този път. Извадих късмет, разбира се, че съм на това ниво, за да мога да си позволя да съм в тези среди, но определено и това играе огромна роля. Като малък съм тренирал шах. За мен електронните спортове, електронния футбол и конкретно електронните спортове имат изключително много общо с шах. Правил съм изследване, проучване, че и шаха по дефиниция е спорт. Така че ако искаме от тази гледна точка да гледаме нещата, и видеоигрите са спорт, електронни спортове, особено когато става дума за футбол, но просто тренира и развижва различни части от тялото, конкретно най-вече тук горе мозъка. Но и същевременно, за да си на топ ниво, най-добрите играчи в света също са в много добра физическа кондиция, тъй като двете неща са свързани, така че човек не трябва също да подценява и този фактор, нищо, че нагледно се седим по цял ден вкъщи и играем пред телевизора. Важните качества най-вероятно са умения, рефлекси, бърза реакция, бързо мислене. Това са нещата, без които не можеш. Фактори, които изключително много помагат, са футболна грамотност, футболно IQ, така наречено. Все пак играеш футболна игра. И това вече в по-напреднал стадий, на по-високо ниво е и физическата подготовка, защото както и при футболистите психиката е много важна и физиката е много важна, така и при нас много е важно да си в добро физическо състояние, за да си в добро психическо състояние. Защото на най-високо ниво разликата между най-добрите играчи е най-вече в психиката. В това как се бориш с напрежението, как се бориш с по-трудните моменти. Така че двете неща са пряко свързани, това може да го каже всеки спортен специалист. И при нас не е много по-различно. Със сигурност и това е изключително важен фактор за доброто представяне на състезател. Подготовката минава от играене по цял ден до при някои играчи дори медитация, при някои играчи правилно хранене, правилен режим, спортуване. Всичко, което го има при всичките футболисти, присъства и при нас в други съотношения, но е много подобна подготовката, бих казал. Аз лично винаги съм бил на мнение и съм така бих казал, може би малко по-известен в тези среди, като по-тактичен играч. По-гледам на играта като на футбол и се опитвам да гледам навътре в нещата и да анализирам малко повече.
според мен и най-добрите играчи в света имат треньори, имат менеджери, имат отбори, имат хора, които им помагат най-извън виртуалния терен. Ако има човек и менеджерски такъв поглед на треньор, това помага и вече за развитието ти, развитието на твоята кариера, вече и след като приключиш да се състезаваш. На кои менеджери, например, ти симпатизираш? Конкретно, ако трябва да сравняваме моят стил в FIFA-та с това, на което харесвам, това, което харесвам в истинския футбол, може би Марсело Биелса, защото много обичам неговия футбол, как е нападение, всичко напред, малко без мисъл напред и да има динамика в матча, да е интересно и за зрителите, и за тези, които играят. Разбира се, по-умното и по-успешното и доказаното успешно и в физическия футбол, и в FIFA-та, в виртуалния футбол, е стила на Гвардиола, стила на треньорите, които повече владеят топката, повече подават, не даваш толкова възможност на противника. Логично е този стил да е най-успешния и това бих казал, че е стилът, към който трябва да се приближава човек, ако иска да е успешен. Никнейма ти, с който се състезаваш. Ще го кажеш ли ти на зрителите и после да го разтълкуваме какво всъщност означава и какъв е смисълът в него? Никнеймът, с който се състезавам, е Доктор Найтвотч. Първият въпрос, на който отговарям, не, Найтвотч не идва от Game of Thrones. Подчертавам, не съм гледал Game of Thrones, не идва от там. Често казано, не знам откъде идва Найтвотч. Ако не се лъжа, като малък спортсмен съм го видял някъде, харесало ми и просто е останал. Доктора преди самия никнейм идва от един залог, който имах с един приятел в годината, в която се класирах на Шампионската лига. И залогът беше, че ако се класирам на Шампионска лига на турнира в топ 8, или ако се класирам на един друг турнир в последствие, ще му открадна в кавички част от никнейма, самия играч Доктор Ерхано, ще му открадна никнейма. Впоследствие се класирах и на двете събития и го открадна до края на годината, което беше и първоначалната идея, но тъй като тогава си изградих име вследствие на Шампионската лига, не вървеше да се връщам наобратно към стария никнейм и затова просто остана така до някъде смешно звучащото Доктор Найтвотч. Кажи ни в реалния футбол, какви са твоите симпатии? Разкриваш ли ги? Една идея, по-особено виждане към футбола, симпатизирам конкретно по-скоро на футболисти, отколкото на отбори. По простата причина, че отборите, на които съм симпатизирал, ми е правило впечатление как се отнасят с легенди, с свои футболисти. И това като фен на даден отбор не ти прави добро впечатление. Докато футболист е футболист, който винаги може да подкрепеш и ти харесва и било то самия футболист, било то стила му и така нататък. Конкретно, като и този въпрос ще дойде, Меси ми е любимия футболист, за феновете на Роналдо се извинявам. Но и в днешно време ми е изключително огромно удоволствие да гледам играчи като Мбапе, като Халанд, преди няколко години Дибала, когато те първа се развиваше. И още много други футболисти, Неймар, но ми е приятно да гледам самите футболисти. Конкретно, когато симпатизираш на даден футболист, разбира се, искаш отборът му също да печели. Така че конкретно за отбор, може и бих казал Барселона, но е в следствие на определен футболист. Извън футбола, електронния, реалния и така нататък, разкажи ни малко повече за Иван. Човека Иван се учи от цял живот, благодарение на своите родители. И за тяхно огромно щастие в момента съм тръгнал по този път, но човека Иван е завършил и основно и висше образование, бакалавър, две магистратури, което определено ми е помогнало да съм... Това определено помага и в професионален план. Защото колкото и човек да си помисли, че образованието и нещата, които въобще с които съм се занимавал, нямат общо, това изгражда и някакъв опит, и някакъв характер, и като цяло дава някакво самочувствие в живота. Много фактори, които допринасят към това. Мисля, че разби мита и притеснението на всеки един родител, чието дете е хванало джойстика и не го оставя по цял ден, че едното не следва да пречи задължително на другото. Едното не пречи на другото, но зависи в какъв ред. Защото ако от малък играеш видеоигри и с това основно се занимаваш, със сигурност пречи на образованието. Но образованието не пречи на развитието на човек в видеоигрите. Разкажи ни всъщност и какво ти си учил. Каза висше, основно, две магистратури, ако не бъркам, така че в каква област са?
областите на моето образование са така доста различни. В училище и в университета, първите години се занимавах с най-вече да уча езици. Нашите и правилно, винаги се смятали, че е много важно да знае човек езици. Затова съм е... докъде е на сила, докъде е не. Са ми помогнали да науча три езика чужди на много добро ниво. И вече на по-късен етап съм се занимавал в сферата на международните отношения и на компютърните науки. Това ми бяха основно, грубо казано, двете магистратури в тези две сфери. Разкажи ни всъщност и какво ти си учил. Каза висше основно, две магистратури, ако не бъркам, така че в каква област са? Областите на моето образование са така доста различни. В училище и в университета, първите години се занимавах с най-вече да уча езици. Нашите и правилно, винаги се смятали, че е много важно да знае човек езици. Затова съм е... докъде е на сила, докъде е не. Са ми помогнали да науча три езика чужди на много добро ниво. И вече на по-късен етап съм се занимавал в сферата на международните отношения и на компютърните науки. Това ми бяха основно, грубо казано, двете магистратури в тези две сфери. Как се вижда след 10 години, понеже си говорихме, че дори в електронния футбол има давност кариерата? След това на къде? Принципно, ако човек занимава с електронните спортове, трябва да търси развитие, ако иска да остане в тази сфера, в сферата на така наречения content creation, в сферата на това или да предаваш игрите си на живо, или да правиш видеа в YouTube, и нещо в тази сфера, като както футболистите, които участват в шоута, свързани с футбола. Аз лично съм извадил малко повече късмет в последните 2-3 години, че съм участвал като съм бил част от екипа, който продуцира и прави всичките тези турнири, които са или на живо, или онлайн, или по телевизията. Какво ще рече това? Турнирите, на които не се класирам, съм участвал като било то като анализатор на дадени мачове, на дадени играчи, било то на продуцент на самите предавания, т.е. стоиш в, знаете как, стоиш в някаква стая или в някакъв камион зад екраните и общо взето командваш парада, казваш какво се случва, какво да се предава на живо по телевизията, по предаването на живо. И съм извадил късмет, че съм развил някакъв опит в тази сфера и смятам, че имам някакво бъдеще в тези среди, след като приключа да се състезавам. Надеждата ми е в България това също да се развивате първа. От тази година, както казах, за първи път имаме национален отбор и виртуално първенство. Както имаме FBET лига, така имаме и виртуална FBET лига. Така че се надявам това тепърва да се развива все повече и повече и да стане по-нормално. Защото за първи път се случва нещо в България. В другите държави е малко по-популярно и малко по-общо прието и самите отбори са по-ангажирани. Докато при нас се надявам след 2, 3, 5 години това също да стане нормално.